пиши му коментар, моля. Здравейте хора, аз съм DanGamer. Днес ще правим едно бързо Ава Кейвинг, че с Викито. Чакайте ме, мене, че и аз започвам. Също и с Цецо, който може би знаете, а може би не знаете. Слава Кевинче, защото почваме набързо да наиграме. Къде сте вие? Почвате ли какво правиме? Да, аз купая надолу. Аз купая надолу. Ма чакайте, почваме ли? Чакайте ви, да се стрижа едно стат. Охо, чакай да... Стой. Я чакай сега... Таймера пускай. Да, стой само да се телепортна до Цецо. Защото... Стой, я така. Дайте, бързо. Дай. Таймера е за 15 минути. Добре, таймера започва на 3, 2, 1. Времето тече. Давайте. Добре, аз пускам координати набързо. И аз съм си пуснал координати, значи хора слизаме до 11 ниво и там почваме да купаем. Аз в мини само да бъда изобщо. Точките са една точка Iron и Redstone, една точка... Не, 3 точки злато и лапис и 5 точки са диамантите. 6 точки мале, са тук емерал. Колко голям майншахт има. Дано да не попадна на него, не искам. Под мене ли има такова? Голямо се малко. Под мене? Състезание. Под мене ли има, бе? Не, спокойно, далече от вас. Ма е точно до теб. Аз съм на майншахт, айде, удри. Да знаете, нещата, които намериме в майншафтовете са половината точки. Половината точка. Аз съм на майншафт. Да, в честовете са половина, да. И този майншафт, който аз в момента го виждам, който е доста близо до Боби, е огромен човек. А това друг ли е от това, който е Цето, сигурно, не знам. Да, колко не събираме. Емералта, ес, точките са мои, Казваме ли си какво сума намерили ли? Замерисваме на диаманти. Диаманти! Дай. Колко ти казал много добро начало, Емерал, че също намерихме това много добре. Така, злато и доста айрон си имам аз. Аре, умри тъп скелет! Добре, това ще даме майншафт. Аз не съм в майншафт, аз съм си на 11 ниво, да, 11 ниво. Ами аз съм в мина, която обаче е доста богата, аз съм доста богата мина. Копай, насери, направи, Когато поглеждам таймера, ще ви казвам колко време остава. Добре, бързо. Дай още, Насери го, дай му още повече, можеш, не се предавам. Ой, аз съм на... Добре, не димеш. Ого, ролбакваме, много ми е кеф. Буквално така. Да, ролбакна. Лапис. Да, 11. Хоу. Не сте си пушки? Да. Тук няма какво да те спре. Ще няма какво да ме спира, аз не си взеха лопатата, като съм много умен. То аз не съм си взел и тук при мен има много града. Аз нямам лопата. Ама ти просто нямаш. Аз съм умен и ти я взех, човек. Аз за сега много добре го почвах. Емералчета, редстончета, голто, това, айвенче. Човек, аз съм много добре. Гледам, значи гравела тук да го избягвам, че не ми се... За мен не питайте. Шо, зле ли си? Ако губам, още от сега казвам. Боби, ако беше направил някакъв друг ход, щеше да имаш доста добри, но и не знам. Хора, да знаете... Насам има лава. Минаха 11... Остават 11 минути и 20 секунди. Аз си кира, аз също не намирам за сега. Не е честно. Чупам лава, но не знам точно къде е. Взимай, чупи, дай. Знам единствено, че е много близо до мене. Лавата е много близо до мене. Аха, намерих я. И аз съм до някаква лава.
да не сме до едно и също. Да не сме не, до едно. Не, аз не ти виждам, не, аз не ти виждам. Хай, дай. Хоу. Ау, само една минута, най-движен, пускам още една най-движенка. Дропай, да. Така. Сури. Прави, чуваме лава, идеално. Дай. Тука. Направи. Вики лава да е надалеч. А, колко точки е това? Голда. Три. А, ясно, окей. Ще да падам на лава. Дай. Наседи. Гони. Направи. Правиме ги. Няма какво да са. Ау! Вика, правим ги миналите са. Човек, буквалния смисъл в момента за малко да ми падне нещо много хубаво в лава. Наседи, направи. Цвети, нямам презда, кой гледа. Не се спал. Не, аз не. Не го телепортирай, значи. Той ще падне тук. Дай. Ама аз само редстоун намирам, бе. Ай, си ктир, бе. Стига с този редстоун, той само една точка. Ме ауди. Браво, един, нали? Да, ето малко трудно повече. Толко принцип един. Браво, значи само Боби още няма. Емералди нямам, аз имам много други. Сигурно имате диаманти, аз още нямам. О, лапис, ес. Нема, имам много лапис, имам и много желязо и тако. Аз попаднах на някакъв друг майншафт. Втори май. Мине тока беше, мисля, че е много голям. 9 минути и 16 секунди. Колко? 9 минути. Майк, Василий, направи. Дай. Диаманти искаме сега. И аз не съм намерил никакви диаманти. Диамант? Да, оу! Не бе, не ми падай айрона! Защо айрона ми пада в лава? Боби, май, нещо има диамант, тук се снишава, че няма нищо, момче. Не знам, но... Има той, аз съм убеден. Аре, защо толкова тъпо? Добре, айрон. Виждаме, колко е напрегнат, аз има нещо хубаво, за което не умира, бе. Абе, има ги, бе, виж го как се мишкари тук, че няма нищо. Тук чувам някакви скелети, какво... Да, нали? И аз така имам. Значи в момента нямам някакви толкова хубави. Да, бе, ти някакви тунела, човек! Не, това е твой. Това е твой от туна през права. Какъв твой, бе? Ми не знам, мисля, че е твой, защото никой от вас не е двел насам. Мисля, че е. Чакай, аз тогава в който от тунел. Да не си тръгнал към базата. Не знам. Значи, аз верно не знам, аз съм на Саутмайн. Да, аз верно съм към базата. Машки. Човек, ако знаеш на едно място колко много диаманти в момента. Още един емералд. Стигане, нас ли тук? Тук има емералди, 2 емералда и сигурно поне към 10 диаманта. Вау. О, емералди, аз намерих. Още е, не знам, чакай, бил се с зомби да взема емералдите. Един. Ама вие защо тръгнете на другата посока, то на саут няма, само на норци, но да, вие сте на норци. Ей. Ой, тука колко емералди. Аз намерих втора лава. Само да диаманти нямам. Аз сигурно намерих към 4 лави вече, така че... Няма нищо за мене, не стигаме, аз много малко ги изкараме. Опредствам я се. Не, значи, добре, бе, хора. Равина е богат. Равина беше ужасно богат. Ама аз не знам къде е Равина, то спрети ти се, но сигурно не знаеш и аз къде съм. Аз ще виждам в момента те следа. Дай, още напред, наседи го, направи го, не давай, дай, айран, тука диаманти, дай. Опа, намериш тунелчето на някой. Дай. Намерих някой, който е използвал вода, тунелчето му намерих. Ами аз ползвам много вода, ма си я взимам. Оу, тука ще има още такова. Значи, добре, че Виктор ми каза, тука ще има още емералди, защото намерих въшките. Ама малко след това... Представете си да намерим това за... Енда. Да, той е тук, да, има въшките. До въшките, аз съм го казал и на Цвети, къде се намира. Нали, Цвети? Да.
Боби, аз съм то човек, човек, аз лично си имам най-движен, аз все пак се слагам то човек, защото ми е по-добре с тях. Така съм си свикнал. Да, значи съм намерил на Виктора. Да, аз на моето тунелче съм слагал торчове, да. Аз на моето торчове не. Значи да, на Виктор съм намерил. Аз само слагам торчове. Що тя цвети, да. Не играе. Мале, намери, диамантите са мои. Бра. Аз съм заобиколен, бе! Сега нагоре, ако прокопаеш, има лава са. Идеално! Цвети, не подсказвай сега! Само не. Напротив, подсказваш, тука намерих злато и лапис едно до друго, буканя смисъл. Ей, Вишко! Чувам някой! Тука чух някой, май. Това е Виктор, аз не виждам, но никой ни не има. Виждам на никой не. Да, мама, чува ми се, че някой сложи блок, не знам. Може и аз просто. Не, аз чупа. Не знам. Аз чупа. Не. Аз чупа. Не, си били. Диамати! Дай! На сили направи, дай! На сили направи, дай! Дай му! Само аз ли тука нямам още почти нищо хубаво? Да. Почувам скелет. Майко, аз не мога ги взема, защото ти е първен инвентара, я бързо освобождавай за диамантите, това е най-великото нещо. И сел се да спомват. Да, бе, да. И аз така ще помисли. Пърлей, изглазвай. Три минути. Майко, бързо, купай. Прави. Лопай. Копай. Да знаете, тука ме биете. Имам много другите луди, ма... сега попадам на това. Сега ви казвам на Diamond Mine попадам. Ще попаднеш ти на Diamond свирки. не подценявай свирките. Айде, купай. Дай. На 11-то ниво сме се още да взимаме на всичко под контролен. Дай. И аз така, и аз съм много. Само един шлак. Много това е много. Аз имам, не знам колко имам, няма време за губене. Колко минути, човек? Сега ще ти кажа 2 минути и 50 секунди. Аз не съм. Аз виждам на някой нема, тук що шифтвам. Аз съм шифтвам. Да, аз шифтвам, значи ви... Даймонди! 2, 3... Не се насирай! Последните минути не се насирай, колко са? Не казвам. Аз леко си ги броях и може да се чули, ама не казвам колко са. Ще видите. Аз не чух. Добре, казвай бързо. Ти колко си намерил? 2 минути, 20 и няколко секунди остават. 2 минути и 10 секунди вече. Аз намерих 2 минути. Цецо, значи и аз те видях май никнейма. Да, сте видях. Емералди намерих още едни. Не. Прави! Не давай! Купай! Това можеш бъде да го бъде. Цецо! Цецо, се срещнахме! Прави! Не давай! Ще да почна да копаме на тука. Дай! От тука, отгоре, отдолу! Откъдете ме диаманти, откъдете! Между другото, само 2 мини намерих. Минута и 40 секунди. От самото начало никаква мина не съм намирал. Аз намерих много мини. Аз много майнвах в мини. Нямах никакъв майн. Човек, ама майнвах в много богати мини. С много злато, много айрон, много всяки рудички. В много богати минички майнвах, ама така. Нямам. Добре, имам място. Имам нейм так между жрото. Не, така е много. О, най-тижно почва да ти ми спирам. Хоре, още една. Бързо, дай на края да сме.
Дай, дай, дай. Копай, копай, копай. Не давай, не давай, не давай. Хоп, хоп, хоп. Дуй, дуй, дуй. Надуй ги всичките от само... Ох, човеки, моята беше свършила. Я така. Бързо, бързо, бързо. Копай, копай, копай. Не давай, не давай, не давай. Давай, Вики, давай, Вики, давай, Вики. Давай, аз това се надявам тук нещо да намеря. Дай, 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 копай, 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 не давай, не давай, не давай. Ясно ми е цвети за кое, ясно ми е цвети за кое. Дай, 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 копай, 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 аз ще ви бия на всички рудни след на диамантите и емералдите, там нямам нищо. О, не бъди толкова сигурен. Аз много злато имам. И аз така. Оп, оп, оп. Аз имам около вече два стака. Дай, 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 ти на мен, дай, дай, насам, насам, тука, тука, копай, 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 не спирай, една минута, 5 секунди, 15 ролбака. Оп, дай, кай, кай, кай. 3 секунди, 2, 1, горе кирките. Край. Няма нищо за мене, бе. Значи, Цвети, знаеш къде е спауна, знаеш къде е спауна. Значи в момента не чупа нищо, гледам само да се кача нагоре. Значи сега представяте ли си? Качвам се нагоре, защото се чупа над мене блоковете, така да се кача. И намираш даймонди. Да, точно. И намирам няколко даймонда. Представяте ли си? Имаш право, имаш право да ги вземеш, ама нямаш право. Да, не се броят, да. Дори и да ги вземаш, защото все пак това са даймонди, няма да се броят. Охо, намерих майншафт. Ой, не! Крипъра! Get out of here. Аз се качвам нагоре. И аз. Че аз вече не знам къде съм. Попаднах на много такъв майншафт с много чудовища. Да фа. Защо? Да. Аз мога да попадна на лава. Не! Той крипър как ме бутна. Аре, не, не. Всеки може да попадне на лава. Никой не е гарантиран, че няма. Я така, целете си се вие сами. Аз съм едва на 42 минута. Ако някой умре и си губи всички материали, дори да си ги вземе, те не му се броят вече. Да, да. Защото е умрял. На 42 ниво съм вече, 52 сигурно. Ао, чувам мина. Аз на кое съм? Защо чувам мина, това не е добре, аз не. Тука на мен ми е добре, не слагах никакви торчове, не съм си губил времето с моло торчове. Просто... На мен не ми се губи времето просто, като слагам то си... Ой, робака. Това как робата, аз едно надолу да поставя блоката и поставях нагоре. Така. О, аз май съм на повърхността, аз само на повърхността не съм. И те и второ ниво съм и не съм на повърхността, какво? Мира, кое ниво съм? Може да си попаднал на някаква такова планина. Планина? Ала, попадня, смисъл вече съм на 70. Цветелино, аз близо ли съм до горе? Близо ли съм до горе? Не знам, аз не те знам къде е. Аз ако излезе нагоре, не знам дори спална къде е. Аз съм спа. Я така чупа дърт, чупа дърт. Да, чупа дърт. Хоп, хоп, хоп. Да, ето излезе. Аз още не съм излязал. И аз още не съм. Не сте там. Аха, излязох. Аз при мен има едно мощо. Аз още не съм, аз съм наши. Тук някой е бил при мен. Мощо от дърво, някой е бил при мен. Това е Дианикос, аз не знам чупа дърво. Човек, значи аз, Виктор, аз бях точно планините, аз съм точно планините. И аз съм точно планини. Вети, как се телепортираме ли до тебе вече? И мене телепортирайте. Ма ти не си ли наспална? При мен има много кокошки и прасета. Как ти си наспална? Няма се знам къде е спална. Ето аз съм пицецо. Аз не виждам. Кой бяга? Кой бяга? Кой стои и се върти в кръг? Аз. Кой се върти в кръг? Аз. Аха. Не виждам. Ето. Я чакай тая крава много. Свети ти къде си? Добре изглежда. Аз съм на тебе, ама съм на спектейтър. Я му път ви на къде да хода. Не трябва ли да ходим на... Това, на ист. Не трябва ли на ист да ходим? Боби, ти имам за координатите на стрима, ти я ги покажи. Оф, значи аз го помня първото. Минус 300 и нещо. Дърветата. Надолу. Първото е минус 300 и нещо. О, майко, изобщо ние сме на минус 1000, бе, човек. Я, чакай. Я ставам спектатор, че да отидеме по-бързо.
Той аз бях така. Намирал вчера. Знам. Той аз съм на току. Ти какво мислиш? Я, тук някакви поля минавам аз. Тук има някакъв торч. Може и да е мой, не знам. Аз минавам Аз съм Маугли. Така, я намерих още пчели тук. Тук пчели намерих. Тюмковете не ми зареждат. Тук и моите, тук е свършил мапа при мен. И моите не зареждат като хората. Не зареждат. Много бавно ми зареждат. Аз съм Маугли, аз съм на дърветата. Много посоки разграничаваме. Трябва на една посока да ми зареждат бързо човеките. Аз буквално ходя по въздуха. То е аз. Виждам засадени саплинги. Да. Ти си много близко. Да, много засадени саплинги. Добре, телепортирам се до тебе. Я чакай да се телепортирам до тебе, бе. Цецко. Да, той е много наблизо. Панда! Аз видам, аз знам къде си на тук. Чакай малко. Да, и аз. Да се осъзная. Я знам на къде си тук. Тук би трябвало да има лисици до мен. Защо? Я така намерих тук някакъв крафтинг. Аха, това знам къде сме. Цвети, аз се върнах при нашата къща. Аз вече съм тук. Да, аз ходих напряко, аз ги знам горе долу координатите, така. Я сега, нали няма да ми вземе много сърца, я така, бурле. Добре, значи идваме някъде хора и пишеме точките на честване. Правим ли? Аз съм мисля, че почти местата са на убийство. Аз не знам да, къде съм. Виждам турчове. Ето, аз съм при статуята на убийството и овцете. Game of Survival. Как да се телепортирам? Къде ще телепортирам? Да ви телепортна ли всички при мен? Да, готово, някой ме телепортна. А, аз ще телепортирам до мене. Ще ти вземе малко гейм. Вие къде сте? Сана. Боби, е сега идвам я. Къде, значи... Ми първо вадиме калкулаторите и после да смятаме точките си. Еми, окей. Да. Трябва ми чест. Да, и на мен ми трябва чест. Трябва да си взема... Да, добре. Дърво, ето къде не... Я видим къде сте. Боби, къде сте? Това го губа. Това дърво, бе. Имаме дърво. Значи и аз го губа. Тук има два намера, да. Има ли смисъл? Няма. Има ли смисъл? Къде? Къде сте? Я чек малко. На спалнена. Така, добре, ето така. Значи аз... Аз правя чест за мене си, вие си правите. Аз е тук си правя чест. Няма дърво някой. Майко, колко кучета, леле. Няма, аз май ще я загуба тук, не мога. Май. Отидох. И аз я губа тук, сигурно. Вики ми отърва на... Еми, то като всички я губим, кой печели? Значи даймандите се попет, нали? Да, чакайте, ама аз не мога да такова, не мога да се намеря за тапелка дърво, бе. Колко са емералди? Едно дърво. Някой има ли едно дърво за тапелка? Ох, имам, чакай. Четири. Ама, такова аз имам табелки. Аз имам табелки, само ме телепортнете и ще ви дам. Дай малко. Значи, лаписа е по три. Е, четири не ми е достатъчно, човек. Още две. Лаписа по три ли е? Телепортирайте ме. Аз имам табелки, телепортирайте ме, аз ще ви дам. Значи, айрона е по едно, нали? Дай. Айрона е по едно, нали? Давай, чакай да може и табелка. Оп. Абе, бих казал, че няма много хубави неща. В смисъл, не са ми толкова много. Е, това е по три. Голда е по три. Опа, не, не проверявай тестовете, докато не си ги сметнеме. Той са. Не, само да гледам. Много смятай. Така. Не знам колко точки те, че ще ви питам доста. Това е по една точка, това ми е по три точки. Цвети, я дай табелка, аз го сметнах моето. 60. Стой само да бъдам такова му от задната част на твато. Тука биете, нямам шанс. Чай
Дай да видя. Видях горе долу. Много малко точки имаме, човек. Аз имам по-малко. Малко материал. Боби има малко материал, но може би ще му носи доста точки. Така, е, така. Трябва ли лище? Виж отзад, виж отзад, Свети. Свети, виж отзад колко имам. Я, е, зарам. Трябва ми химикал паса. Ето тук. Това са ми хора точките, ще ги крия от всичките останали, няма право никой. Само Цвети гледа, не казвай. Лаписа е 3. Колко е Лаписа? Дайте бързо, смятайте да видим кой ще победи. Първия Ава Кевинг в този сървър. Кой ще го победи? Ще бъде много интересно. Лаписа колко е? Лаписа колко? 3. И това, и златото също. Боби, крия си това. Крия си го, крия си го, е така. Не мога. Аз за сега знам кой от вас двамата е с повече точки. Няма как да измутна. Викторе, Викторе. Няма да побеждавам, убеден съм, че няма да победа. Викторе, нали, Цвети? Няма. Не, не мога да няма да кажа, няма да кажа. Не, аз не те искам. Само да видя. Колко е рестона? Боби, аз ще кажа, сега ще кажа, като и Цецо е готов, ще кажа, на трето място еди кой си, на второ еди кой си, на първо. Добре. Ама искам и да си размениме сергийките. И искам и след това да си разгледаме. Искам да си разгледаме преди това и ти ще обявиш като места. Искам ние да си разгледаме колко има. Готов ли си, Цец? Емералди? Колко са емералдите? 6 емералдите, по 6. Добре. Мале, човек, много слабо. Аз, нали точките са... Дамандите... Кора, нали точките бяха редстоун? Дамандите колко са? 5. Добре. Боби, нали точките бяха Айран и Редстоун, една точка, лапис и голд 3 точки, диаманти 5 и емерал 6. Да. А колко е златото? 3. 3, окей. Okay. Много слабо бе, човек, защо така, бо? Аз искам само са ви любопитам на тези обиди. Маля, аз съм много добър. Давай. Нямам думи. Цецо е новия в сървъра, ма сега ще ни бие, казвам ти. Цвети. Ти не бие, да. Много само изиграх тук. Нямаш как. Стойте си ги смета на калкулатора, да вместо да ги смета. Майки, нямаме. Ма ти до сега, нали си... Смяташ, бе? Аре, бързо, че имаме 2 минутки. Аз имам по-малко 2 минутки. Бързо, една минута. Да. Напрегнато ми е. Да, и на мене. Буквалния смисъл в момента имам чувство, че хем имам шанс да победа, хем имам чувство, че ще ме биете с повече от 500 точки, ще ме водите с толкова. Имаше една трета да... Така, аз си сметнах колко са ми точките, как са. Стой пазец, само си взема. Ама не от тази страна, не от тази страна, че аз ще го видя без да искам. Готово? Да, от една страна горе. Стигаме! Не е тесно! Готово ли е? Всички ли са готови? Всички ли са готови? Вики, я да видя. Чакай сега да видя на Цецо. Аз съм на последно, нали? И така, на последно място, само с разлика от 3 точки е Вики. И на второ място, е Цецо и на първо е Боби. Да бе. Аз съм 469. Виж ми родите. Ти имаш по-малко рестон от мене, Колко е, Вики? 323, аз съм 327. Чакайте малко пак да го сметна, чакайте пак да го сметна. Много слабо имам. Стойте да го сметна пак. Аз това го водя, това го водя, не това го водя, може, не може да си толкова точки, човек, водя те почти всичко, най-много голда ти играе, не, калкулатор. Голда ти играе, за голда ме би, защото имам само 3 парчета, 3 имаш 39, ей това ти играе, инак всичко друго те водя, само голда. Боби, давай, аз вярвам. О, чек сега. Значи. Остави ги. Да, оставал съм ги, нищо не съм взел. Да ги сметна пак. Те пак. Ига. Боби, сега, кой ще ни вземеш? Ще видя, чакай малко. И така последно място, бе, аз постоянно взимам. Боби, се взимаш им диамантите и емералдите. Няма как. Той, Бори, сега ти колко ги изкара направо, поводявам. Тук, що се деспалнаха някои айтем ел тука. Не ми пука за тях. Няма как да стане просто. Лаписа ми е много зле, хора. Много зле, няма как. Ей, то да го сметна и Боби, защото той... Ние с Боби сме равни на емералди. Да.
Не, малко по-малко май съм. Май съм го такова малко, ма пак 409. Някой може да... 480. Сметни го и ти, Викторе. Някой може да ми енчантне... Аз толкова го смятам. Сметете го и вие, защото може да съм зле и да не мога да си го сметна. Айран Кинг, Кирка Ефишенси там, колкото ми сложите. Виктор има доста роди, но... Но, аз имам верно, имам по-малко точки, човек. Я, ти имаш доста айран, редстоун. Голда му много куца. Да, единствено заради голда ме биете, разбирате ли ме? И емералдите, и единия емералд. Човек, аз си смятам тука дабелката и получавам 414, не знам как получи 414. Да, и аз сега получих 408, а бе гор 400. По диаманти сте еднакви. Окей, значи сега убирам... Да, да сметеме пак моето, чакай да си го сметна пак, че това... Айде, че имаш 20 секунди просто. 20... Човек, yeah, някой моето да го сметне, че аз съм сигурен. Вики ти го сметна. Викто само голда, само че на голда ми е такова вече. Вики ти на мен колко получи, като го сметна. Голда моя с 30 получи. 30 по 3. Получих 338, не толкова колкото си написал. Аз получих дори повече, отколкото ти си сметнал. Значи, куча ми математиката, това е вярно. Ама разбира се, че на мене всичко, абсолютно всичко ми е толкова хубаво. Само това, само голда ми куца. Единственото ми е голда. Водите ме с 30 голд. И на всичко друго ми е дори по-дължно. Бобите ме от мен, какво сте? Нищо, нищо. Виктора, сметна ли си го? Сметна ли си го? Взимай ми нещо, айде, взимай ми. А, чакай. От мен няма не да взимате нищо. Стой. Стой да си избера нещо, което ще ползваме от Виктор. Аре, Боби, взимай ми нещо. Аре, Боби, давай. Светелино, казвай какво. Аре, ти знам. Знаеш, диамантите и емералдите. Продължи, не, само едно нещо ще взима. Ето, даймонди. От тебе, защото си по-беден обаче. От тебе няма да ти... От мен, нали, нямаше да взимате? Не, не, е, нали казахме, че ще вземе. Ще ти вземе емералдите. Не, не емералдите, емералдите не ни трябват. Един стак айрон му взех. Надявам се я харесва, тук що направихме първият Аба Кейминг в сърва, но следващия Аба Кейминг ще е по двойки и то ще е само срещу мен и някой друг. Или пък искам първо срещу Боби, за да го видя да се отмъста, защото е на първо няма. Но как ти да е? Чао, чао, до нови срещи, Боба Гъга. И това беше от мен, хора. Надявам се това видео да ви е харесало, защото това беше първия Ала Кевинг в този сървър. И но още по-якото е, че го победихме дори. Също може да ударите по едно мощно лайкче, да се абонирате с камбанка за всичките канали, т.е. за моя, за този на Вики и така нататък. И това беше от мен. Чао, хора!